Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви прочета за лагера. Така. Ще клана на лагер. След 4 дена снимам. Така. Фенер, книга, маска, ластик, пари, балсам, пижама, яки, обувки, бански, шехли, храна, бельо, шорапи и кимоно. Ще го прочета на един въздух. Фенер, книга, маска, ластик, пари, балсам, пижама, яки, обувки, бански, шекли, храна, бельо, шорапи, кимоно, щетка за зъби, анцук, тетрадка, пише. Мога и повече, пошегувам се. Ето, ще ви го прочета и бавно. Фенер, книга, маска, ластик, пари, балсам, пижама, яки, обувки, бански, шехли, храна, бельо, шорапи, кимоно, щетка за зъби, анцук, олео, тетрадка и бюстие. А без от мен, довиждане!